Добър ден, аз съм водещият на Финанси БГ и това са финансовите новини за днес, 15 март 2026. Днес ще разгледаме няколко важни новини, свързани с икономиката и финансите. Правителството на Андрей Гюров обяви схема за подкрепа на хората от високите цени на горивата. Служебният премиер заяви, че схемата предвижда хора с ниски доходи да получават до 20 евро помощ на месечна база, когато цените на горивата се задържат на високо ниво. Това решение цели да подкрепи най-уязвимите групи от населението. Енергийният експерт Мартин Владимиров коментира, че ръстът на цените на горивата в България ще се ускори и ще достигне нивата в ЕС. Той допълни, че в ЕС цената на горивата се е повишила с 29,1%, докато в България увеличението е било 9,5% при дизела и 6,5% при бензина, а 9,5%. Очаква се цената на петрола да достигне $150 на барел, което може да доведе до по-високи цени на горивата в България. В заключение, новините днес показват, че правителството предприема мерки за подкрепа на населението от високите цени на горивата, но в същото време експертите предупреждават за възможността цените да продължат да растат. Ако сте инвеститор или просто човек, който следи икономическите новини, бъдете сигурни, че ще продължим да ви информираме за всички важни събития. Абонирайте се за нашия канал, за да сте винаги в течение с последните финансови новини.